Охо, хора, маля, от колко време не съм качвала, преди потенциал ми беше на 9,14. Иска да ви кажа, съжалявам, че не съм постал толкова време, просто екрана ми, самия ми протектор по едно време се беше развалил и самия ми екран не реагираше. Между другото, аз много се бях притеснила да не ми се развалил самия дисплей, обаче се оказа, че е само протектора и нямате си на малко представа това каква тежест ми взе от сърцето, да. Не мога да говоря днес, не знам защо. Кое да се опитам? Знаете ли какво ще пробвам някой от новите? Знаете ли какво ще се опитам? Не знам дали ще ми реагира, обаче много се притеснявам. Ако не реагира, ще се гръмна в главата. Искаш да се едно реагира, обаче? Преди изобщо не можеше да реагира. Това... Песни, които съм минала с A, ги минах с D. Защото не ми реагирах. Мале, много е тихо. Горе-долу. Да, май ми реагира наистина. О, мага, хора! Тук аз го пропуснах. О, мага, хора! От колко време да ми реагира екрана? Знаете ли от кога не съм виждала едно 100 комбо? Ето тук беше взе просто от моя страна. Не! Хора, не съм го играл това време и не съм свикнала да играл от Аркия, така че... Мале. После кажете коя песен искате да играя. Не, това беше много за от моя страна. Мале хора, толкова пюр, не знам от колко време не съм виждала. Това е песен, която едва минавам. Можете ли да си представите? Между другото има и нов колъв, ама няма да флексам твърде много, просто искам да ви покажа. О, мага, май си бих резултата, не знам, сега ще видим. Това не съм го играл от не знам колко време, о мага. Няма значение, по-зле от преди. Да, това е.